градовете по целия свят отглеждането на храна вече не е запазена територия само за селските райони. Градският фермер съчетава познанията си в земеделието с уникалните възможности, които предлага градската среда. Тази роля осигурява на местните общности достъп до свежи и здравословни продукти, като същевременно допринася за опазването на околната среда чрез намаляване на въглеродния отпечатък от транспортирането на храни. Градският фермер прави повече от това просто да отглежда култури. Той създава зелени пространства, които обединяват общностите и насърчават здравословния начин на живот. Чрез използване на напреднали технологии, като хидропоника и вертикално градинарство, той максимално оползотворява ограниченото градско пространство. Отговорностите му не се изчерпват само с производството на храна, а включват и обучаване на общностите за ползите от екологичните земеделски методи. Градското земеделие стимулира местната икономика и укрепва продоволствената сигурност, като осигурява прясна, локално отгледана продукция. Градските фермери могат да печелят между 30 и 50 хиляди долара годишно, а бързо разрастващият се пазар на градско земеделие предлага разнообразие от нови бизнес възможности, които привличат инвеститори и подпомагат развитието на общностите. За да бъдете успешен като градски фермер, са ви необходими различни умения, като познания по земеделски техники, включително управление на почвеното здраве, сеитбооборот и органични методи. Способност за интегриране на градските пространства с земеделие, ефективно използване на наличните площи, запознаване с технологии като хидропоника и вертикални системи, за увеличаване на добивите в ограничените пространства, умения за управление на малък бизнес, бюджетиране, маркетинг и обслужване на клиенти за развитието на вашата градска ферма. Градското земеделие е професия на бъдещето, която осигурява прясна храна и подобрява качеството на живот на градските жители. Чрез него можем да изградим устойчиви и здравословни общности. Присъединете се към общността на градските фермери и помогнете за създаването на по-устойчиви градове. Изберете професия, която е от полза за вас, обществото и планетата.